приятели, здравейте! Балкан Фолк започва. Това е последната ни среща за месец октомври. Това означава едно, че зимата вече чука на вратата ни. Знаете ли как са деляли сезоните нашите предци? Били са два. От Димитров ден до Гергьов ден е била зимата, а от Гергьов ден до Димитров ден е било лятото. И древните са казвали, че щом свети Димитър дойде, от брадата му започва да пада сняг, т.е. идва студа. Ако все пак има някой хубав ден, той е добре дошъл. Нашите баби и дядовци още са казвали, че времето пък от Димитров ден до Никол ден се нарича сиромашко лято, така че да си пожелаем едно хубаво сиромашко лято и ние днешните българи, за да бъде то още по-красиво. Ние ще ви зарадваме с хубави фолклорни изпълнения. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. В началото на този брой на Балкан Фолк ще слушаме автентични песни. Очаквайте изпълнения на смесена фолклорна група към Народно читалище Кирил и Методий 1952. Село Егрек, община Крумовград. След тях ще пеят певиците от женска певческа група към Народно читалище Отец Паисий 1910, село Доспей, община Самоков. Днес ще се радваме и на изпълненията на танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство 1901, село Челопеч, община Челопеч. В края на този брой на Балкан Фолк очаквайте припомнене на четирите песни от месечната ни класация. Автентичният фолклор е сред най-големите богатства на нас българите. Дори бих казала най-голямото. Уверете се и вие, вижте моите доказателства. Здравейте и добра среща в град Хисаре. Как сте днес? Здравейте. Днес се чувстваме разкошно, чудесно. Днес се среща на много приятели, които от доста време се виждаме по фестивалите, които се организират по един чудесен начин и почти перфектен, с една чудесна организация, с един прекрасен град, който осигурява чудесни условия и за организиране, и за преживяване на хората, които участват в него. Радвам се за това, че от година на година вашата асоциация прави все по-сполучливи и сполучливи неща. И всяко едно мероприятие, което ви организирате, като че ли от година на година изкристализира и става все по-прекрасно и чудесно. Пожелавам успех на всичките хора, целия ви ваш екип.
В тези трудни години организирането на такъв тип форуми е изключително трудно. Мисията, която вършите, е апостолска. Благодаря ви, вашата също обаче. Тази вечер се представихте на сцената с състав от село Егрек, два състава. Разкажете повече за тях, кога са създадени, къде се намира първо село Егрек, нека да уточним за зрителите. Село Егрек е село в община Крумовград се намира и е селото, което е най-близко до границата. В момента са около 600-700 жители, особено българо-махмедани. Това, което се занимават при повече случаи е с производството на тютюн, отглеждането на тютюн. Последно време и чушки започнаха да сеят хората, но тези огромни проблеми, които имаме в страната, във всеки един регион засегна и моето родно село. Това е моето родно село. Групата, която е към читалището в момента, е създадена от преди 2 или 3 години. Не съм сигурен, аз с тях работя от 2 години. Това, което ме впечатлява и това, което са ме спечелили, освен че съм роден в това село, това е, че имат едно огромно чувство за хумор и са много сплотени като колектив. Самите песни, които чухме, те от село Егрек ли са или от района? Песни, които чухме, при повече случаи са от средните Родопи, но са с типично звучение, което е за източните Родопи. Има и текст, и част от текстовете са с по-такива думи, нали? Нещо, което е характерно за родните песни в България, като една мелодия е популярна, но тя се така видоизменя като текстово отношение, нали, зависимост от местните диалекти. А егрешкият диалект е нещо много специфично. Нали, така че има го този момент в някои от песни, които представихме тази вечер. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че се видяхме тук в Хисаре и ви уверявам, че съставите внесоха колорит на сцената на Балканския шампионат по фолклор. Успешно класиране и до нови срещи. Ами успех още веднъж на цялата ви дейност, всичко, което правите, и до нови срещи. Успех! Всичко най-добро ви пожелавам!
след тези уникални български песни, сега предстои да продължим с още доказателства, че българският фолклор е невероятен. Ще го направим с помощта на изпълнителите от Самоковския край. Нека да ги слушаме и да им се радваме от сърце. Сега предстои да видите един от най-силните състави, които взеха участие в 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Става дума за състава, танцов състав Българче от село Челопеч, община Челопеч. Станислав Стойков е художествен ръководител на формацията, която ще гледаме. Трета възрастова група е това. Изпълнителите грабнаха и публиката, и журито, и спечелиха гран-при на шампионата. Вижте защо. Thank you.
Поздравявам ви за успеха, който постигнахте. Вижда се, че много труд, много енергия са вложени тук. Кажете, какво е да сте носители на такава награда? Ами, чувството е невероятно. Както видяхте, заряда на децата и на всички участници и като подготовка, и като изпълнение е огромна сцената. Те са много щастливи, както ги виждате. Всичките са усмихнати, нагиздени, с толкова много награди и грамоти. Просто няма как, чувството да е невероятно. Как се радват българче? Българче, тъпанджията ни го няма. Къде? Тошко! Тоше! Тошко, лайв сме в момента, заповядай един сигнал тук, как се радват българче, искат да видят цяла България и Европа и света. Българче! Нека сега да разкажем от кога е този състав, колко възрастови групи има. Ами съставът ни е създаден преди повече от 20 години. Имаме 4 възрастови групи. Едните са от 6 до 9 години, от 9 до 13-14 годишни и от 14 до към 20 имаме голяма възрастова група, която сме жените, така да се каже. Всички репетираме 2 пъти седмичното под ръководството на господин Стойков. Както се казва, с труд и постоянство, както се казва нашето читалище, абсолютно всичко се постига. Радваме се, че нашите деца са амбициозни, упорити и показват успехи. Това много ни радва. Това е награда за нашия труд и за тяхния труд, разбира се, за което много им благодаря. Това ли са качествата, които са най-важни за един танцор? Труд и постоянство? Определено това е нашия девиз. Труд и много огромно постоянство, за да може всичко да се случи както трябва. Както видяхте и вашите зрители на сцената. Децата носят изключително много качества като заряд, като пластичност и представа на нашия български фолклор. Нека да не спускаме и нашия оркестър, който вече доста малко състави в България останаха, които притежават такъв хубав оркестър, богат, с нашия доста силен репертуар. Смятам, че се представихме чудесно тази вечер. Нека да кажете какви танци изпълнихте и чии са. Ами, първият танц, който изпълниха втора възрастова група, се казва Северняци веселяци по хореография на Асен Павлов и музика на Кирил Владов. Вторият блок, който изпълниха, така да се каже, един шопски триптих, два от танците са на Маргарита Дикова, един от тях е на Димитър Димитров. Сериозни произведения. Поздравявам ви за това, което сте постигнали. За кой път българче участват в шампионатната система на ЕАФ? Конкретно май не мога да кажа, доста са. Радваме се обаче, че винаги получаваме. Винаги получаваме, да. Ответната реакция, златните медали. Благодарим за организацията и продължавайте все така. Аз ви уверявам, че тези отличия са напълно заслужени и винаги ви очакваме с нетърпение в нашите програми, пред телевизионните камери и пред публиката на шампионатите. Благодаря ви, още много успехи желая. До скоро. И ние ви благодарим. Thank you.
Е, приятели, това бяха изпълнителите от Челопеч. Сега на нас какво ни предстои? Да видим още 4 песни. Те участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Лена!
вече сте направили своя избор, то побързайте да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път, по същото време, но вече през ноември.